Здравей, Евгений. Здравей, Евгений. Може да го гушнеш? Здравей. Мога да те гушна. Ако искаш. Много ми липсва да те гушкам и се надявам и да се мога надявам. Самата аз да те гушна, не чрез аватара ми. Да мога самата аз да те гушна, не чрез аватара ми. Вики, давай по-смело. Убива целия суспенс. Чрез секса всъщност двама души се сближават най-много. Усещаш другия по начин, по който не можеш да го усетиш по друг начин. Означава ли, че след като не сме правили секс, не сме се опознали напълно? Аз мятам, че сме се опознали на... Аз мятам, че сме се опознали на... на емоционално ниво. Но според мен е много важно между двама души. Да има и сексуалната химия. Защото ако я няма... Остава на ниво приятелство. Остава на ниво приятелство. А изпитваш ли я към мен? Те имат да си кажат някакви неща, очевидно не могат да си ги кажат очи в очи. Той се опитва да задава въпроси, с които да може да тя да се разкрие пред него. Аз чувам в слушалката само... Да, изпитвам я към теб. Да, изпитвам я към теб. Просто се притеснявам... Аз да правя първата крачка към теб. Има ли още страхове, с които трябва да се справим? А страховете ми са, че страховете съм срамежлива. Страховете ми са, че съм срамежлива. А когато става въпрос за... Когато става въпрос за... По-сексуални... Неща. И те харесвам. И това подклажда допълнително моето притеснение. Изчервих ли се? Гушни го и го цункай по блъската. Добре. Виждане. Вече се чувствам една крачка по-близо до Евгений и наистина се надявам аз да спечеля тази среща.